Мечо и Мерджан, за тяхните деца Миран и Мерт, като им пожелават много да са здрави, все така послушни и много да ги радват. Казват, че цял живот за тях работят и за тях се мъчат, да са им живи и здрави. Поздрава идва от майката Мерджан и бащата Мечо за тяхните деца, като казва, че много ги обичат. Цял живот ще работят за тях. В Ротердам всичко си имат тяхните деца, от нищо нямат нужда, защото бащата и майката са възможни хора. Бабарде, о Ротердам, о Мечо, еми Мерджан, буд паре, кай керена андо баро. Ротердам те овен састе мангена, само те дикенс пумаре чавен, ке буд манген, едуе чавен. Поздрава идва от майката Мерджан и бащата Мечо за тяхните деца, като казва, че много ги обичат. Цял живот ще работят за тях. В Ротердам всичко си имат тяхните деца, от нищо нямат нужда, защото бащата и майката са възможни хора. О Ротердам, о Мечо, еми Мерджан, буд паре, кай керена андо баро. Ротердам те овен састе мангена, само те дикенс пумаре чавен, ке буд манген, едуе чавен. Поздрава идва от майката Мерджан и бащата Мечо за тяхните деца, като казва, че много ги обичат. Цял живот ще работят за тях. В Ротердам всичко си имат тяхните деца, от нищо нямат нужда, защото